Здравейте, приятели на Летни Топ! Добре дошли! Вие сте с Фен Сцена, аз съм Фичо и вече сме в хода на най-големите дербита на българското първенство. Тези две седмици са уникални. Чаках ги с нетърпение. Не само заради мачовете, които ще се играят. Вече започнаха да се играят. Изигра се едно от споменатите дербита, а и защото предстои да има много интересни епизоди на Фен Сцена. Първият от тях ще бъде директно, специално посветен за Локо Пловдив и ЦСКА София. Един от най-интересните мачове в последните години и много се радвам, че се случи сега двата отбора да са в възход, в добра форма и наистина очаквам мача с много голямо нетърпение и за него ще си говорим с Георги и Крум, които, разбира се, познавате вече, фенове на Локо и ЦСКА съответно. Здравейте, момчета! Здравейте. Георги, вие направихте Хикс с Лудогорец в Разград. Ти доволен ли си от този резултат? Доволен съм и като игра, и като резултат. Мисля, че момчетата даваха максимум от себе си. Опитаха се да контролират срещата, спрямо съперника, все пак. Мисля, че отговорихме на темпото и динамиката, което зададе Лудогорец, което е важно на фона на факта, че сме на призовите места и ще се опитаме тази година да се намесим по някакъв начин, най-малкото в борбата за евротурнирите, защо не е нещо повече, в крайна сметка. Така че съм доволен и от играта, и от резултата, съответно. И аз съм доволен от резултата, между това. А ти респектиран ли си от Локо Пловдив, Круме? Смисъл, чак респектира, Локото играят много добре. Аз мисля, че това главно се вижда техният треньор, който аз харесвам и желая да бъде бъдеще треньор на нашия отбор. В много добра форма са голям подем, но всички знаем, че това подем някъде приключва и се надявам той да е следващия матч. Жорка, иначе резултатът от матча с Лудогорец, аз също съм доволен. Ти предполагам, че сега във всички дербита, в които не участвате вие, ще си се надяваш на Хикс. Така изглежда класирането. Че... Не, аз даже да бъда честен, в този матч даже исках Локото да победи, защото всъщност аз не мисля, че Локото в дългосрочен план е такъв голям конкурент, какъвто ще бъде Лудогорец, защото всички знаем, че като цяло Лудогорец се засилва към пролетта, когато вече отпадат от Европа, тогава става един друг Лудогорец, който много трудно се взима точки. А Локото не мисля, че ще държат просто на това темпо, което са започнали до края на сезона. Жорка, прав ли е Крум да ви подценява така? Аз не ги подценявам, просто в смисъл сравнявам Лудогорец и Локо Пловдив като конкурент и мисля, че Лудогорец е по-доказан с много по-широк състав. Те имат два, може и по три футболиста еднакви на един пост, които са равносилни, а Локото мисля, че от тази гледна точка отстъпват. Затова за по-дълъг план може би няма са толкова конкурентоспособни. Сега, ако може аз да кажа нещо. И да, и не. И е прав да ни подценява, и не е прав. Ще кажа защо. Не е прав, понеже реално, ако се загледа отборите как играят, в момента това е моето лично мнение, разбира се. Ние за мен играем най-добрия футбол, най-доминантния футбол като цяло. Създаваме много положения, отзад стоим добре и така нататък. Играем доста добре. Но е факт, Крум изхожда според мен от тази гледна точка, чисто че като бюджет ние сме доста по-назад от останалите претенденти за титлата. По-назад сме от гледна точка на резервна скамейка. Какво имам предвид? Както Крум каза, в ЦСКА и в Лудогорец има по двама души на резервната скамейка. Има по двама души на пост, които могат да бъдат конкурентни. Това имам предвид. Докато в Локомотив нещата не стоят точно така. Има хора от пейките, които влизат, вършат работа, но не може да каже, че на всеки пост има по двама равностойни футболисти, които рано или късно е ясно, че ще дойдат контузии, наказания, повече срещи ще се насъбрат и това несъмнено ще натежи. Така че от тази гледна точка има резон това, което той казва, но бих казал следното нещо. Ако Локомотив издържи на това темпо до края на годината, имам предвид до края на там, до Коледа, дето се води, след това има пауза, за подготовка. Мисълта ми следната, ако задържим това място, на което сме в момента, аз съм уверен в качествата на Илко Пиргов
въпреки че няма опит на позицията, на която е в момента, нали, спортен директор, но с помощта на Павел Колев съм уверен, че те ще направят необходимото да намерят футболисти, които да вдигнат класата на Локомотив и да подсилат Локомотив от пейката, както се казва, и същевременно да успеят да задържат лидерите на клуба. Така че бих казал, че само времето ще покаже дали Локо Пловдив ще успее да задържи нивото. Сега и Крум да каже, те няма да успеят, аз да кажа, че успеят, според мен ще бъде грешно, понеже реално това зависи от работата на Локомотив на зимния трансферен прозорец, според мен. Круме, ще ти взема думата и ще попитам, няма ли някаква стигма или предубеждение по-скоро, че само извън Лудогорец, но айде ще добавя и Левски и ЦСКА, извън тези три отбора, няма как да стане друг отбор шампион, въпреки че Черно море и Локото в момента показват шампионска форма. Да, то в интерес на истината малко не е трудно да повярвам, защото сме свикнали някои от големите грандове, вече включително и Лудогорец да са шампиони, защото това са отбори с най-голям ресурс, така нататък, но не е като да не се е случвало, така че всичко може да се очаква, разбира се, случва се. Добре. Да поговорим малко и за сблъсъка чисто между тези два отбора. Заглеждам се в статистиката в миналите мачове и просто по-скоро откакто се случи не промяна, но в един момент с идването на Бруно Акрапович, би казал, в Локо Пловдив, Локо стана вече наистина фактор в първенството. И от тогава двата отбора не могат някакси, винаги се сграбчват, винаги гледаме страшни мачове, борба, битка и няма аз не мога да открия кой наделява в близкото минало. Вие можете ли да кажете, че единия е по-добър от другия, съдейки в близката история в резултати и така нататък? Естествено, има един финал в полза на Локото. Жорка? Исторически погледнато няма какво да се лъжим. ЦСКА има огромно преимущество, особено що се отнася до мачовете на армията. Не така стоят нещата в Пловдив. Сега скоро не съм гледал статистиката, малко наизуст ще говоря, но доколкото знам, мачовете в Пловдив са или при пълен паритет, или Локото води с една победа, нещо подобно е. Да става въпрос, че в Пловдив винаги ги затрудняваме, те играят трудно. Последните години, както ти каза, особено след спечелването на тази купа, ЦСКА трудно ни побеждават и на Лолута, и в София. Предния сезон ни победиха в интерес на истината в Пловдив, но като игра, доколкото си спомням, не знам дали кой ме е гледал матча, може би го е гледал, но доколкото си спомням като игра, тогава Локомотив категорично надигра ЦСКА, положенията бяха в тяхна полза и реално според мен тогава ЦСКА победиха с късмет. В обратния матч в София съответно, Локомотив според мен имаше късмет, нали, с това 1-1, там изпуснатата дуспа, градата и така нататък. Да, в последните години доста е сериозно съперничеството, като от това, което аз забелязвам, може би наклани везната в наша полза, тъй като важните матчове срещу тях последните години си ги взехме, визирайки финала за купата и един пряк матч там за второто място, когато свършихме, когато треньор беше Сашо Тунчев. Само ще добавя, че като домакин, когато домакин е Локомотив Пловдив, има 66 изиграни мача, по 24 успеха и за двата отбора и 18 равни. Да, значи съм бил прав в паритет. No. Круме, как се чувстваш, когато трябва да играете срещу Пловдив? В последно време правим много трудни мачове и то се вижда. Аз даже помня един мач, така ме се запамтяли след това за купата, където хитрик имаше на Георги Минчев или се бъркам. В смисъл, с 3 гола не биха, не помня ли той направи хитрик. Това си беше доста тегъв матч. За миналия сезон матча на армията още мая за тази доспа, както и да е, но като цяло трудни матчове. Но както ви е тръгнал сега в Пловдив, нали, вече има една победа там, надявам се това да не е втората. Сега на новите стадиони обичаме да побеждаваме. Това е ред на мисли, ще ходиш на матч? Може би няма да отида.
Да, ами в такъв случай, ако може да направя един призив, мисля, че е удачно, така, понеже става въпрос за стадион, който е финансиран със средствата на всички нас, данъкоплатците, понеже е държавна поръчка, нека пазим. Става въпрос за абсолютно всички посетители на стадиона. Нали, не локомотивците е ясно, но нека всеки един, който посещава, независимо дали е жълто-черен, червен, зелен, син и така нататък, да пази както стадиона на Локомотив, така и стадиона на Ботев, за да може по-дълго тези съоръжения да бъдат експлоатирани адекватно и целесъобразно. В крайна сметка, защото са платени с парите на всички нас. И затова нека просто да няма опити за чупене и така нататък. Аз да кажа за седалките, че седалките са огнеупорни, доста са здрави, да скачаш върху тях почти няма чупене, така че някои да са трудно като цяло. Отделно от това са монтирани от всякъде камери, като Big Brother. Така че той, който реши да се пробва, също не би го съветвал от гледна точка на това, че ще бъде подведен под имуществена отговорност в този случай. Много добър призив. Аз се присъединявам към него и се надявам просто на всички стадиони наистина да пазим стадионите, защото все пак това е знак на уважение на който и стадион да си, както и да изглежда този стадион. Ние феновете не би трябвало да помагаме той да изглежда по-зле, а да се отнасяме с уважение към него. В този ред на мисли, извинявам се, само да допълна, чух, че ЦСКА са на финалната права, входирали си проекта в общината за одобрение. Силно се надяваме там да има развитие. Нали, ЦСКА отбор с голяма фенска маса, която заслужава да има един добър стадион, както Левски, надявам се и те да намерят начин да си финансират по някакъв начин стадиона, Беро и така нататък. Нека най-накрая имаме нормални съоръжения. Извинявам се, обаче ние останахме, и съжалявам, че засягам тази тема, но наистина ми е много болно, момчета. Ние останахме единствената държава за Бога, за която се сещам, дето нямаме два нормални стадиона, където да играе националния отбор. Това не е нормално. Албания имат, Косово имат, Македония имат, всички имат, само ние нямаме. Ти ще видиш другия месец, отиваме, гостуваме на Албания октомври месец. Първо ще играем на супер стадион, второ ще ни щупят от футбол най-вероятно. Ама стига хора, поне 5-6 отборите, които имат фенска маса, слава Богу, сега стадиона във Варна се строи, също с доста добри темпове, аз и там следа строежа. Това лято живеех до стадиона, въобще не съм видял нищо се стои там, само да кажа. Не, Круме напредва доста последната година, загледай се. Аз живеех там до стадиона, сега почти цяло лято. Не съм видял никакви активности. Може би лятото почиват, не знам. Ама той е до никъде. Като цяло... Добре, Круме, от гледна точка, вчера слушах Дарик Радио. Ники Александров обясняваше, че въпреки че 3 поредни победи на ЦСКА в момента, които натрупа, това, за което мислят феновете, е добрата новина за стадиона. Ти как би... Да, въпрос, че то постоянно излиза добра новина за стадиона, след това има някаква голяма тишина, след това идва някаква лоша, след това пак идва добра. И то вече, аз не знам дали се радвам, в смисъл, това е постоянно се повтаря, така че наистина не знам. Не знам, добрата новина е окончателно добра новина и вече защото то не беха, дали планове, ходиване в общината, какво не беше. Нали, оказа се, че някакъв там симпатизант на коя си партия постоянно подал някакви молби против строежи, така и така. Сега вече не знам докъде стига нещата, но видях го и аз това днеска изявлението от ръководството на ЦСКА. Надявам се, вече това да е финалното. И да се започне този строеж. Странно винаги предизборно се появяват такива добри новини, добри послания, особено за стадион. Аз този път пък съм твърд оптимист, напукна всичко, напукна хилядите пъти, в които са излизали добрите новини за стадиона на ЦСКА специално.
и стотиците пречки, които са имали секолози и какви ли не там организации. Този път не знам защо, но си мисля, че ще успеят. Поради простата причина, че доколкото знам, Гришата си натиска сериозно, а той си е човек и с пари, и с влияние, и си мисля, че е въпрос на време, чисто технически. Дали ще започнат след 3 месеца, примерно, или след 3 години. Това е целият въпрос. Но според мен този път ще го направят. Така си мисля. За мен тия всички собственици, които се изредиха в българския футбол, са тъмни фигури в България, но поне ако може да се запомнят с нещо добро, то поне по тяхно време да се построили хубави стадиони, на които сигурно ще са предпоставка и да се дигне нивото на футбол. Аз забелязвам, че всеки път, когато отиде добър отбор с агитката си, Левски вече 2 пъти, ЦСКА София отиде веднъж, на Локото им забраняват за сега, но на стадиона Ботев става футболен празник. Така трябва да бъде. Сега съм сигурен, че на мача... Аз чух много лоши отзиви за гостуващия сектор на Ботев. Ами те са лоши отзивите, но от гледна точка на фенското удобство, което не трябва да се подценява. Може би трябва да поправи това там за някакво изискване за УЕФА, за Европа. Може би няма да се го потъпка. И доколкото разбрах с всеки тоалетни, което за честно в стадион ми е малко странно. Ама не, те имат тоалетни, но доколкото знам, не са годни за експлоатация или не съм сигурен. Жорка, ти ако знаеш повече. Да, те са с химически тоалетни, доколкото знам. Гостуващия сектор на стадион Христо Ботев не съм ходил поради обективни причини, нали, за сега. Досежно нашия стадион, ако може да ги съпоставим, понеже все пак става въпрос за съоръжения, финансирани директно от държавата и, нали, за парите на българите в крайна сметка и за удобството на всички фенове. Гостуващите фенове на нашия стадион ще разполагат с абсолютно всички удобства, които има на трибуна БСК, на останалите трибуни, т.е. нормални тоалетни, не химически тоалетни, където, нали, абсолютно всичко ще бъде окей от тази гледна точка, доколкото видях и съм запознат. Вътре в постъпите под трибуната ще има места, откъдето всеки да може да си закупи, нали, храна и напитки, съответно, нали, за някои мачове дори ще има възможност и бира и така нататък. Доколкото знам, пак в крайна сметка седалките няма да бъдат демонтирани в гостуващия сектор на стадиона Локомотив, което също е още едно предимство, и гостуващите сектори ще разполагат с козирка, която покрива 70% от седящите места, т.е. от 1000 души, 700 души ще бъдат покрити, така че ако евентуално вали, тези хора ще бъдат на сухо и, нали, ще бъдат окей, ще чувстват един адекватен комфорт, който трябва да им бъде осигурен през 2023 година, посещавайки футболен стадион в крайна сметка. Но, за съжаление, съжалявам, че прави такава съпоставка, нито едно от тези неща, които ви изброих, за съжаление, ги няма на колежа на този етап. Нали, хората нямат козирка там за гостите, с химически тоалетни са сега, не знам, имат ли откъде си купат храна, напитки и такива неща, не съм толкова запознат. Доколкото знам, не се вижда добре, осветлението не е много окей на самия стадион. Нали, те са и въгъла там забити, докато при нас ще бъдат непосредствено зад вратата и видимостта е съвсем различна. Така че при нас ще си бъде голямо удоволствие да посетиш гостуващия сектор на стадион Локомотив и даже апелирам, освен Левски и ЦСКА, понеже ясно те хората ще си дойдат, апелирам, нали, отбори като Берое, като Черно море, нали, сега например Виста сещам Пирин и така, Арда и така нататък, да дойдат максимално повече хора, за да може на всеки един матч да става футболен празник, съответно. Ами дано, но наистина прави се, че не трябва да си затваряме очите. Аз понеже бях на гостуване в Пловдив на Ботев, две са нещата, които ми направиха лошо впечатление. Първо, че няма тоалетна, и второ, че има само един вход. Сега не може такъв голям стадион. То реално предимството на модерните стадиони, едно от предимствата е, че има десетки входове само за един сектор. Може да влезеш, примерно сектора на Герена има 6 входа. Там за 5 минути директно си излезнал и си тръгнал.
стават струпвания на стадиона на Ботев и това е проблем. Те ставаха и проблеми на откриването срещу Левски, когато не успях да присъствам. Ами, Фичо 880 души, доколкото знаме изискването на УЕФА, 880 седящи места на вход. Може да смяташ на там. То няма седящи места там. Може би така не знам. Какво да ти кажа? Самия факт, че няма седящи места, вижте, ще ви го кажа така, чисто психологическата граница. Когато се отнася с едни хора, като са животни, те стават животни. Защо махате седалките? Какво? Смисъл, окей, ще струшат. Целият стадион е в камери. Ще струшат, ще си платят клубовете, ще си платят те, ако искат после да се установяват там лицата, които са го извършили, да си ги подвеждат под отговорност и така нататък, да се събират парите от тях. Аз не виждам хубав стадион според българските стандарти, в крайна сметка. Средноевропейски стадион си е стадион на Ботев. Не виждам, защо трябва да бъде загрозяван с този бетон в края, при положение, че си има седалки. В крайна сметка тези седалки са платени, те стоят просто някъде, защото евентуално някой ден ще да ги щупи. Окей, като ги щупат, ще си ги платят и като ги платят няколко пъти, ще спрат да ги чупат и готово. Къде е толкова драмата? Да, затова трябва да си има изисквания, т.е. клубовете да защитават интересите си. Заградили ги там в клетката с извинения като някакви животни, махнали им седалките, сложили ги на бетон и те после как да се държат хората човешки? Те ще се държат като животни при положение, че условията са им животински. Ти ги предразполагаш да се държат така. Остави им седалките, сложи им една нормална преграда, да не са опасани от всякъде. И ако се държат един път зле, тогава вземи мерки. Накажи отговорните и вземи мерки тогава. Така е. Добре. Приключихме първата част. Сега, както вече на вас двамата ви обясних, приготвил съм една игра, която ще видим кой ще спечели. Кой ще спечели първият двубой между Лъко и ЦСКА. Играта е следната. Ще ви казвам в хронологична последователност кариерите на няколко футболисти и първи от вас, преди предаването се разбрахме, че докато изреждам кариерата, някой от вас може да се сети вече кой е футболиста, може да си вдигне ръката и така ще получи правото пръв да отговори. Изреждам. За български или за чуждестранни говорим в крайна сметка? Да, въпрос само за български футболисти. Само български. Моля? Само български, аз мислих чуждестранни. Не, само български футболисти. Добре. Аз съм по-филен май чуждестранни. Така че ще видим кой... Много е нахално, извинявайте. Играй се просто. Да. Така че, надявам се, приготвили сме... играе се 3 от 5. Така ще ви го кажа. За чуждестранни мислех, че им предимство за български, сега ще видим. Каквото стане, какво ти пука, не играваме на пари, в крайна сметка никой няма да мре. Пак ЦСКА срещу Локо, това е прегейм. Играем си за отбора, къде за себе си. Започваме. Добре, чакайте, тогава ще отразяваме и резултата. И ще го отразяваме по този начин. Шегувам се, много ясно. Така, отразяваме резултат вече и време за първия футболист. Той е играл в Локо София, след това преминава през Загорец, Рилски Спортист, Бананц, Миньор Перник, Черноморец Бургас, Конкордия Кяжна, Университатия Куш, Берое, Левски, Славия, Локо Пловдив, Арда Кърджали, Царско село и в момента е в Хебър. В момента играе. В момента играе. Тима Обедова. Чакай се. Николай Николаев. Да не.
Николай Николаев е грешен отговор. Между другото, мой съученик в училище Николай Николаев. Чакай, време има. Локо София, Загорец, Рилски спортист, Бананц. Играе в Румъния, после 2 последователни отбора, Конкордия и Университатия Клуж. Мислих Пламен Крумов, но той вече не играе, нали? Може и това да. Да, Пламен Крумов май, да. Да, той отида от Локото в Арда. Пламен Крумов си. Пламен Крумов е верният отговор, ама как ще не играе? Аз мислих, че не играе вече сериозно, бе. Само да ви кажа, тогава беше много странно, защото Пламен Крумов беше капитан на Локото и Арда тогава бяха в Б група и изведнъж бум, капитан на Локото отива в Б група. Никъде няма ЦСКА и пак познавам футболиста. И ние всички такива шок. Да, както да. Пламен Крумов. Как е, че ме стресна, играе си в Евър Пламен Крумов? Да, бе, просто аз мислих, че вече не играе, наистина. Така... На колко години е? Пламен Крумов в момента е на 37 години. Да, затова си мислих, че вече не играе, от началото мисли за Панков, викам, той не е ли? Добре, както и да. Ето го, Пламен Крумов с екипа на Локомотив Пловдив. Така, продължаваме напред с следващия футболист, който има по-кратка кариера. Тя е много по-кратка. Започва от ЦСКА, преминава през Верея, Черно море, Локо Пловдив и в момента играе в Имен Тайгър, да кажем. Петър Витанов е това май. И резултатът е 1-1. Георги се връща в матча. Не знаех, че Петър Витанов е в Имен Тайгър. Мислих, че той на мен това ми обягна, мислих си къде отиде Петър. Той по-скоро си е локомотивец, повече отколкото се каже за това. Резултатът е изравнен. Петър Витанов в полза на Георги. Да, Петър Витанов, между другото, той наистина със статут на легенда ли е, Жорко? Направо си е да. Определено Пепи Витанов за нас е един от нас, предполагам, че и той така се чувства. Обичаме си го и пожелавам му лично аз успех и се надяваме да се пребере и да довърши кариерата си в Локомотив. Между другото, много умно момче, занимава се с развитието на млади футболисти под една или друга форма. Гостувал ни е в Ритни Топ, още в Обзорът и много готин пич. Значи, момчета, ще го кажа така, ако някой миналата година ми беше казал, че Локото ще се раздели с Витанов и Зебли, слушайте внимателно, и ще е на първо място следващия сезон без загубен матч, щях да му кажа, човек, ти си луд. На какви наркотици? Директно щях да го питам. Има нещо такова. Добре, резултатът е 1-1 и е време за третия футболист. Той още играе, действащ футболист е и също е играл в Конкордия Кяжна, между другото. Това е неговата кариера. Пирин, ЦСКА, Монтана, Локо София, Славия, Конкордия, отново Пирин, отново ЦСКА, Септември, Етър и Пирин. Александър Дилгеров. Бързо се сети Крум, 2-1. Александър Дилгеров е верният отговор. Между другото, никога нямаше да се сета за него, въобще не ми е дошъл на ум. Ето го Александър Дилгеров с капитанската лента. Даже не помня кога е бил капитан, наистина. Бил е капитан, между другото. Той разказваше и за това. Той въобще, извинявам се за невежеството, това момче на каква позиция играе? Съвсем сигурно. Десен бек, но вече е централен. И централен, да, ама по-скоро за повече дупки. Добре. Централен защитник, мисля, че даже е капитан на Пирин. Уже за човек, който гледа българския футбол. Да. Александър Дилгеров е човек, който в свободното си време танцува народни танци. Това ни го е разказвал в предаването. Така, продължаваме напред. 1-2. Крум води. И това е следващия футболист. Черноморец Бургас, ПФК Бургас, ОФК Поморие, Дунав Русе, ЦСКА, Нефчи, Славия, Спартак Варна. Ахмет Ахмедов.
Ахмет Ахмедов е верният отговор. И Крум... Той не победи ли бе? Нали 3 от 5? Да, още две имаме. Имаме още един подготвен. Защото целта е някой да стигне до 3. Тоест Крум спечели играта. Но ще ви го кажа, защото да видим дали ще се сетите, защото тук наистина вече е интересно кой ще се сети. Между другото, играта е много яка. Ева, не знам кой е измислил, но... Ще има още такива игри, между другото. Добре, така. Последният играч, вече без никакво напрежение. Той е... Мисля, че всички го знаят. Играе ли? Черноморе, играе в Светкавица. Играе ли? Не играе. Но... Георги Елиев. Георги Елиев, да. Това беше ясно. Жорката го... Само като видях 3 пъти Черно море, 2 пъти Локото и ЦСКА, и викам, то няма какво да е смисъл. Да, абсолютно. Но не знаеш, че е играл в Светкавица. Ето и аз. Да. Ами, честито на Крум, който спечели първото издание на тази игра, която още и си няма име. Кой е футболистът? Така ще я наречем. Да. И от мен. Добре. Разговорихме се вече за Локо и ЦСКА, обаче трябва да си поговорим и за конкретния матч, който предстои с огромен заряд. Аз не знам, имам чувство, че се вълнувам повече от... Не, най-вероятно не се вълнувам повече от вас, но много се вълнувам за този матч. И директно стрелям с един въпрос относно футболистите на противника. Круме, кой е най-добрият футболист на Локо Пловдив според теб? На хартия би трябвало да е Димитър Илиев. Нали все пак е бил футболист на годината 2 пъти. Жорка, ти какво ще кажеш? Кой е най-добрият футболист на ЦСКА София в момента? Според мен Тобиас Хайнц. Казвам го с колебание, защото бих казал и още двама освен Хайнц. Добре. Като цяло, които ми правят впечатление, единият е на Зон, който така си върна формата от предния сезон. Доста, бих казал, неприятен футболист, нали, за нас. В този случай и този защитник, доколкото знаме, контузен за този матч, Бран Кордоба, май така се казваше. Да. Така прави много сериозно впечатление в защита, доста солиден ми изглежда. Според мен това са трите най-добри футболиста на ЦСКА в момента. От това, което съм наблюдал, Линцет също ми се вижда постоянен, обаче мен лично не знам, не ми блести с някаква класа. Мое мнение на него. Добре. Ако ви попитам следното и двамата, кой е по-добрия, Хайнц или Димитър Илиев? Круме? Да, смисъл Хайнц, нищо, че Димитър Илиев е дали българин. Хайнц, не знам, всяко отиграване му е, не знам, магическо и силно казвам, но много прецизно. Всякаш, не знам, просто много умее да тази топка и центриране, и пасове, и удари. Някакси с лекота му се получават нещата. И много се надявам да не го продадем зимата. Наистина супер много се надявам, но със сигурност ще има много оферти. Жорка, Хайнц или Димитър Илиев? По-добрият футболист, според мен, по принцип е Димитър Илиев. В момента Хайнц е футболиста, който се намира в по-добра форма, чисто като присъствие на терена. И двамата са от фундаментално значение, като лидерски качества и като игра за представянето на Локомотив и на ЦСКА, според мен, защото и от самолет се видя, че Димитър Илиев много липсваше на Локомотив в Разград. Да, нали, всички казват и от миналия сезон има отстъпление в играта му, аз отстъпление не виждам. Виждам много функция в играта му. Просто не е човека, който реализира положенията, а той, който ги създава и той, който успокоява нещата на терена. В този случай точно такъв футболист не липсваше. Аз си мисля, че ако Димитър Илиев играше, този матч имахме голям шанс да го вземем. Съответно и Хайнц мисля, че има подобна роля в ЦСКА. Ако, нали, Крум ще каже сега какво мисли? Да, аз само това не ми харесва, че в някои матчове, както примерно сега последния матч, Хайнц беше по-изолиран отляво, по-към крилото, където се вижда, че не е толкова полезен. Смисъл, той навсякъде е полезен, но много по-полезен е по средата. И той като цяло обича да ходи навсякъде из терена, но просто не искам да го виждам толкова към крилото.
сякаш. Там мисля, че лека грешка се опуска. Трябва да му се даде много по-свободна роля, защото той наистина може да играе навсякъде и от всякакви места да създава положение, дори и да вкарва. Добре, айде да пробваме да те питам, ти като фен на Ливърпул, виждал ли си гола на Хайнц срещу Ливърпул? Не, но видях, че има някаква новина за гола на Хайнц срещу Ливърпул. Трябва да го гледаш. Той Хайнц, между другото, доколкото четах миналата година, като го взеха, единия беше Хайнц, другия беше един, дето отива в Челси, му забравих името. Забравих му името просто. От Челси 4 футболиста взеха, така че... От едно и също първенство ги взимат, норвежкото, и двамата са голмайстори на първенството. Един отива при вас, другия отива в Челси. Така може да ти се развие кариерата по два различни начина. Добре, искате ли да се пробваме да направим една обща 11-ка между Локо Пловдив и ЦСКА? Като да започнем от вратаря, разбира се. Там имаме Динко Хоркаш и Густаво Босато. Кой ще сложим? Едва ли трябва много да се замислим предвид играта с крака на Динко Хоркаш. Дори ако трябва да ги съпоставяме на тема рефлекси, според мен Динко като игра с крака, чисто тактическо поведение и присъствие на терена е може би най-комплексният вратар в Агропа. Според мен може да е пристрастно. Босато някой път наистина не вади. Смисъл, вадил ли отново с клакти, някой път е колеблив. За мен, в смисъл, нямам някакъв фаворит от двата, често казвам. И двата са добри според мен, така че нека да оставим Георги, това да е негова избор. От мен да бъде тогава Динко Хоркаш, пък аз ще дам възможност на Крум за десния бек, понеже в момента там в Локото е, как да кажа, малко тъмна Индия след отсъствието на Матеус, нали, имаме едно младо момче Пешов и един депутат. Извинявай, Жорка, че те прекъсвам, само преди да стигнем към десния бек. Няма да избираме генерално схема, защото нататък ще видим, че е малко по-трудно напред. Ще решим. С 4 защитници ли ще играем? Локо играе с 4, ЦСКА и те играят с 4 в момента, така че дай 4-4-2, нали? ЦСКА сега това играят. Да. ЦСКА играят в момента 4-1-2-1-2. Според мен това си истинската схема, така чистата. Локото играе 4-1-4-1 по принцип. Или 4-4. Ние играем с различен тип схеми, така че малко ще е трудно, защото ние сега пък играем без крила, пък те играят с крила, така че малко трудно ще ги нагодим. Трудно ще е, но нека да започнем от десния бек. Да продължим с десния бек. Според мен няма някой изявен десен бек, който дали толкова много да ни харесва и на двамата според мен, но ще заложим на Торицов, на титуляра на ЦСКА все пак. И аз чак да кажа Торицов, въпреки там недобрите му отношения напоследък с публиката, все пак той е най-константен. Ако Матеус играеше, ако беше в Локомотив, определено щях да настоявам за Матеус, ама не. В този случай вече десният защитник. Единият с десен, другия с ляв крак. В ЦСКА за мен Кордоба трябва да е задължително единият защитник. Ако е съгласен Ком за Кордоба. Да, съм напълно съгласен. Трябва да е Касапина от Локото Сегура. Мен лично Кристиян Петров много ми харесва, защото е младо момче, е българин и е с ляв крак и смисъл играе с много голямо комчице, което направо ми прави много добро впечатление в напечени моменти. И виждам израстване всеки матч там. Просто много голям потенциал виждам. И на мен ми харесва и Паскалев, и Ефели, ако говорим за млади защитници, и Тошко Павлов ми харесва, и Калоян Костов, все млади български защитници от Локото. Въпросът е да изберем някой, който като цяло е най-стабилен в представянето си, разбираш ли? И сега въпросът... аз казвам, че аз пак би... В смисъл, мен Християн Петров много ми харесва. Аз даже за първи защитник за ЦСКА бих дал него. В смисъл, мен лично много ми харесва. Нещо Кордоба ли мислиш?
Те са, колко да бъде, смисъл, един е с ляв крак, другия десен, те са различен тип. Смисъл, в един отбор според мен трябва да има два типа защитници. Един е като Кордоба, другия като Кристиян Петров, някакъв по-такъв, по-рязък, по-древен, по-бърз. Аз съм си за нашия Касапина, ама добре, в смисъл не знам какво. Добре, нека да е по един от двамата. Добре. Ние ляв бек нямаме, така че левия бек ще е ваш. Лясков, там е Лясков. Той е Лясков и наш бивш, така че. Да, така че там си е Лясков. Ние ляв нямаме. Това последното... Знаеш, какво ти предлагам? Като фенове на българския футбол, ви сега как ще го направим, по да има консенсус. Християн Петров ще е единия в центъра на защитата, т.е. къв крак е. Така, дясно стоящия при нас е Паскалев. Другия ще е Паскалев, ако искаш. Добре. И без това Кордоба е контузия, нали така? Ние не знам да Да, и става и Лясков. Да, упорни халфове, ние там, освен Лео Сена, който не е във форма в момента. Само да ви кажа, че се изгради една четворка защитна линия от 4 българи. Лясков, Християн Петров, Паскалев и Торицов. И вече отиваме напред, където... Много добре звучи, бих казал, тази титулярна четворка. На мен лично ми звучи доста солидно. Интересното е как ще се подредят напред играчите. И то може би една от важните битки ще бъде в средата на терена, където на мен лично много ми харесва, например, Христо Иванов. Честно казвам... Да си изберем един опорен, в смисъл само с един опорен да играем, да бъде нашата схема. Да започнем. Да сложа Амосуга. Въпреки всички критики, мен Амосуга е от любимите футболисти ЦСКА. И аз съм по-за, ако нали сега не ги избираме по френски пристрастия, избираме кой е по-добър в крайна сметка и аз съм по-за Амосуга в този случай, честно казвам, така че слагаме Амосуга, според мен. Просто защото за мен лично Лео Сена е по-добър от Амосуга, обаче не е в оптимално състояние, ще го видим след нова година, така или иначе като гледам, така че слагаме Амосуга. Добре. Продължаваме с предопорния халф. Първо, добре, нека видим колко ще са първо. С 4-4-2 ли оставаме? 4-1-2, 4-1-2 ромб. Как ще вместим Джовани в тази схема? Или ще го вместим ли изобщо? Джовани, според мен, трябва да бъде зад... примерно зад Митко Илиев и още един нападател на ЦСКА или зад двама нападатели на ЦСКА. Зависимост от това дали ще преценим с ком да слагаме Митко Илиев и къде да го сложим, защото... Митко Илиев трябва да го сложим, по-скоро нещо зад нападател. Това щях да те питам. Не може да играем, не знам. С крила или без крила, това, защото трябва да добавим и Хайнц задължително. Ако играем с крила, ще е по-добре, защото така ще играе, може да играе Асприля или пък Фаетон да е на крилото. Асприля, аз не би го сложил, защото ние не сме видяли нищо от него, кой знае какво. Ние го виждаме за по 20 минути. Затова не би го добавил. Знаеш какво си мисля? Ако играем 4-2-3-1, опорните халфове Амосуга с Митко Илиев, пред тях Хайнц, отляво Джовани, отдясно, примерно, той какъв беше Фаетон и централният нападател от нашия Тоназон или Естрада, ако играем 4. Начо от нашите за напред бих сложил на Зон, Хайнц и даже за Фаетон съм подкорабан, по-скоро. То май въпрос е дясното крило. Джовани, Митко Илиев, Хайнц и на Зон ги виждам аз нападение. Джовани и отзад Юга. Те са много еднотипни футболисти, бе, човек. Точно, ние не можем. Няма, някой трябва да човек, те са много еднотипни футболисти, които изради. Те направо, те ако ги пуснат заедно и им дадат да играят с топката, друг отбор няма да играят. Те не трябва да играят. Ще играем с троп като нас. В смисъл, Юга, Хайнц, Митко Илиев, Джовани, смисъл и втори на единия на Зон, втори нападател, кой да не знам. На Зон,
Минчев от началото на сезона на мен лично чисто като коефициент на полезно действие не е окей. Бих добавил и Кариато като халф и така ще стават с по-фазивни функции Джовани, Митко Илиев и Хайнц и на зон. Кой трябва да извадим при това положение? Никой. Никой не вадите. Въпросът е да подредите, да ги подредите. Юга ли отива Кариасо? Ще играем горе-долу като нашата схема в ромб с двама нападатели, от които един нападател ще е малко по-назад, примерно ще е Митко Илиев, да кажем, до на зон. И в ромба ще играят Джовани, Хайнц и Кариасо пред Юга. Това става доста неприятно отборче, между другото. Ако трябва да бъдем честни, то отбор... Така ми изглежда добре. Не знам Лудогорец какво трябва да изкара като цяло, за да го бие. Отгоре ще правят с Левски общ състав и излизат. Значи, знаете ли какво мога да ви кажа? Ще трябва да се прави нова статистика за най-доминантния отбор от към владеене на топката, защото с тия играчи просто не знам. Другият отбор просто няма да участва. Те само ще бягат. Добре, дайте да видим какво стана сега. Да видим, да изобразим това, което се получи. Така. Ти го разбрали ми това мисълта? Да, аз много добре разбрах какво имаш предвид. На Фич, защото той сега Фич не ще ги подрежда, сега трябва да ги видим. Ти сега ще кажеш дали съм разбрал. Да, ако играеш в FIFA, аз като играя в FIFA, знам, че ще схема. Така... Да, естествено. Само трябва да си... И аз по FIFA-та се ориентирам като кажеш ромб. Там схемата каквато. Аз така играя на фут, това ми е схемата на мен. Ромб играя. Новата FIFA още не съм я почнал, но преди това. Да, по-скоро малко, крилата малко по-напред, някакво такова, ама да. Да, те вече в процес на игра, нали, вече са да го правят. Те ще се нагодят, но нали, идеята е Джовани и Кариасо да са част от ромба, а Лясков и Торицов да се бомбардират напред. Да. Доста неприятно отбор, че се получава определено. Това е вашето изобретение. Продължаваме напред към... вече коментирахме, че Кордоба ще отсъства. Това, Круме, фатално ли може да е? Защото той наистина е... Да, доста по-скоро за мен по-фаталното е включването на Мено Кох, защото виждам, че Ел Маестро предпочита Мено Кох вместо Махмутович, което за мен е грешка. Знаем, че в началото на сезона основните ни грешки идваха точно в Мено Кох. Мислех, че вече е замразен, ето че той отново в игра. Там са моите притеснения, честно казвам. В смисъл, за мен Махмутович също е добър защитник, има скорост, но Мено Кох прави много грешки и е бавен. Жорка, не разбрах, Митко Илиев ще бъде ли готов за този матч? Още не се знае доколкото знам. Надяваме се да е готов. Под въпрос все още, но не е толкова аут, колкото Кордоба. Да, не е категорично аут, даже по всяка... Сега, доколкото знам, може би ще започне срещата, ако всичко е наред, но нека видим, както се казва. Не е 100% сигурно. Предполагам, че ако това се случи, той кой на място? На Лео Сена? Кой е Митко ли? Да. На Лео Сена, да. Макар, че той Сена с Лудогорец май не започна титуляр той. Да, всъщност Алфа Конте започна. Лео Сена влезе по времето, доколкото помня аз. Да. Тоест на място на Алфа Конте, който пък преди това влезна като резерва срещу Славия. Аз много харесвам този футболист Алфа Конте в интерес на истината. Още миналия сезон го гледах на тренировки, когато имаше проблем с картотеката и се си викаме това, като го картотекират. Все имах надежда, че ще влезе, ще даде нужната широчина от пейката и това наистина така доста добре се включва в момчето. Круме, това 4-4-2 в каквато и да е форма би трябвало да си остане и за следващия матч.
Би трябвало. Това е най-правилно, макар че вече е много разгадаемо, така разгадаемо. Извинявам се, вика си всичко отбори сега вече знаят как ще излезем и може би вече са напаснали, но все пак на нас не върви играта в тази схема, така че мисля, че е редно да продължи, да. Нео Местро каза, че Шакич му харесва на левия бек, но той май само на тази позиция не се беше чувал да е играл. Направо, това изказване, като го чух, не знам точно кое му харесва, защото на нас единствените ни така дупки в защита идваха точно от левия бек. В смисъл, той беше надиграван, подминаван няколко пъти. Опасностите идваха точно там. Не знам точно кое му харесва него от Чакич. Аз просто мисля, че този футболист му е някакъв любимец още от Щумград и затова го налага. В смисъл, аз не виждам нищо. Той първо беше взиман за дефазивен халф, след това го пусна в един матч, като взе по-атакуващ халф, сега е ляв бек. Не знам, ние мисля, че вече имаме Вион, нали, такъв, който да е на всички постове, защо не е Шакич. Аз наистина не виждам нищо позитивно в този играч. Още по-малко път на левия бек, където наистина ни трябва някой с ляв крак и бърз. Шакич видяхме, че не е бърз и го подминават както си искат. Къде смяташ, Надявам се да не е Шакич ляв бек. Просто ако видя Шакич ляв бек в началото на матча, нали, преди матча, ще им стане лошо. Как мислиш, че къде е слабото място на Локото, което би трябвало да експлоатирате? Не знам точно да имате изявено слабо място. Просто въпрос е ние да си играем играта от последните матчи, както ни върви, защото вижда много комбинативност, извеждащи пасове и да си покажем повече положенията, защото вижда се, че наши нападатели си излизат на други позиции, просто някой път липса завършващ удар. Надявам се това път да не се получи, защото вижда се, че има някаква идея за по-атрактивни отиграния, комбинации. Така че просто ние трябва да си играем нашата игра, да не гледаме слабото място на Локото. И мисля, че нещата ще се получат. Жорка, да завършим. Отиваме вече към прогнозите за матча. Да започнем от теб. Как мислиш, че ще завърши Локо Пловдив срещу ЦСКА София? Мисля, че ще победим, но по принцип в локомотивското ДНК победата никога не е била заложена на всяка цена. В локомотивското ДНК винаги е била заложена всяка цена подкрепата, безрезервната подкрепа към отбора. Затова това, което се надявам най-вече е стадиона да бъде пълен, да си подкрепим отбора до края, независимо от резултата. Пък, каквото стане, надявам се Локомотив да покаже играта от предните мачове, да играе добре, да играе доминантно, да играе така както играе. Нашия си стил, с задържане на топката, с владение, с създаване на положение. Пък, ако късмета е на наша страна и в случай сме по-добри отбор, да победим. Ако не победим, драма няма, ние продължаваме да обичаме Локомотив. Дали ще свършим първи, дали ще свършим трети, четвърти, осми, дори да изпаднем, ние пак ще си бъдем на стадиона и пак ще обичаме Локомотив. Това бих казал аз по въпроса. Прогноза? 3-1. Аз си мисля, че ще бъдем... Мое лично мнение е, че ще победим с лекота този матч, понеже просто този сезон ми напомня на един много емблематичен сезон преди 20 на години, макар че бях малък, аз тогава си следях българския футбол. Изкъсно и баща ми водеше и по стадионите. Пак така ни подценяваха тогава. Нали, говориха, те Локото сега ще залязат, те Локото нямат пейка, те Локото не са играли с фаворитите, те Локото са до зимата, те Локото... те няма да са, те Левски и ЦСКА. Няма как Локо Пловдив да стане шампион, така че стига ръка. Много ми наподобява на този сезон и понеже шампионския сезон си бихме 3-1, ЦСКА очаквам сега да победим 3-1. Круме, прогноза от теб. 1-2. 1-2. 1-2. Аз се притеснявам за нашата защита този матч, защото наистина не ми харесва, че Мено Кох е предпочитан пред Махмутович и се надявам, пак казвам, Брон Шакиш да не е ляв бек.
По-добре да е Вион, в смисъл да няма кой знае каква ефективност на падение, но знаем, че Вион е много борбен и сигурно ще по-добре от Шакич, но един на два. Ако може само да кажа нещо последно, понеже се опитвам да кажа за Томаш, който каза в началото, не е удобният момент да го кажа. Нали, Томаш е ясно, той си е продукт на ЦСКА. По всяка вероятност човека вътре в сърцето си е ЦСКА. Това няма нищо лошо, стига да е професионалист, да си върши работата читаво, както в случая той прави при нас. Но искам да кажа следното нещо за Томаш. Окей, дори хипотетично да дойде в ЦСКА, както нали, не само на Ком, на доста други червени фенове им се иска. Дали ще му дадат нужното търпение въпроса? Защо? Защото той, когато дойде в Локомотив, първите 5-6 мача от края на сезона, който пое, бяха безобразни. Мисля, че дори нямаше победа. Локомотив игра много зле. След това имаше един цял сезон, в който Локомотив беше стабилен от към резултати, но от към игра пък не впечатляваше в никаква степен. Даже бих казал, че играхме скучно. За да дойде сегашният третия сезон, в който Локомотив има стил и изграден и игра някакъв футбол. В този ред на мисли, въпросът ми към Крум е, дори да дойде Томаш, според теб, той ще може ли с магическа пръчка за 2 месеца да наложи този стил в ЦСКА? И ако да, окей, а ако не, дали ще му дадат възможност от ръководството едни 3 години, както в Локомотив, да поработи така, независимо от резултатите. Така 7 мача без победа, примерно в ЦСКА. Просто... Сега толкова се говори за това търпение и видяхме старта на Ел Маестро и си мисля, че точно сега ще се даде търпение на Ел Маестро. Не мисля, че ще го разкарва дори сега пак да влезе в някаква лоша серия, защото всеки иска за това, само за това се говори. Сега може би нали, ще дойде момент, в който ще каже ето, проявихме търпение към треньора и пак също. Така че мисля, че сега човек, който ще му бъде дадено търпение, ще е Ел Маестро. Вече за там, аз не знам дали Томаш ще види някой ще бъде треньор на ЦСКА, просто аз лично се надявам. Не знам и въобще нали, какви отношения, дали има някакви отношения с нашето ръководство и дали типажът треньор, който нали, обича да му се казва горе-долу какво ще става, както знаем, че при нас има такива слухове. Аз не мисля, че той е такъв. Затова не знам дали въобще ще дойде. Аз просто си казвам моето мнение, че на мен много ми харесва. Все пак знаем, бил на ЦСКА, играва в ЦСКА и просто ще изглежда и много добре, като ЦСКА да е треньор. И добър треньор, нали? Не просто ЦСКА. По темата за треньорите, да кажа, просто това, което ми е направило впечатление на мен, ние в България, не само на клубно ниво, ние като фенове, като привърженици нямаме толеранс към и не даваме време към треньорите и ще ви кажа последния начин. Когато дойде Бруно Акрапович в Локомотив, конкретно, не знам защо, аз за този човек лично имах усещане, че ще направи нещо. Имах такова усещане, независимо от негативните резултати, първите 2 сезона нали, не му бяха особено добри, докато не спечели купата. Аз не съм казал едно лошо нещо за него, лично аз не съм го наплюл, нищо не съм казал. Но имаше доста хора от нашите, които направо го попиляваха, нали, физкултурник и така нататък. В последствие нали, постигна успехите, нали, беше най-големия, беше най-великия, няма лошо. Сега да кажа за Томаш. Той като дойде, аз проявих търпение първия сезон и втория сезон и действително към края аз лично си признавам като фен, че направих грешка, изгреших и си позволих тогава да изкажа негативни коментари по адрес на Томаш лично, нали, да кажа, че просто един предвид не да го обиждаме или нещо подобно, понеже ние като локомотивци винаги ни е било доста извън ДНК-то това нещо. Просто да казвам, че не ми харесва как игра отбора, нали, няма стил, не ми харесва, скучно ми е да гледам този Локомотив и така нататък. И в действителност това, което искам да кажа е, че дори аз като фен трябваше да изчакам още един сезон, не бях прав. Разбирате ли, трябва да бъдем по-толерантни, да даваме време да ходим да си подкрепяме отборите, да знаем, че може да има 1-2 по-трудни сезона, докато се изгради някакъв стил и да сме готови да си поемем този удар, за да може на третия сезон нещо да се случи. Отбора да придобие облак, да спечели нещо, да има класиране, да ни радва. И да кажа аз сам да допълна, да ти го кажа, ако предпочитам някой да търпиме, някой да губи, докато се наложи стила, причем това да е български треньор, да кажем Томаш, отколкото примерно да чакаме Джон Смит.
трябва да си развиваме български треньори. Ние те първия Саш Шиджич го взехме на обучение. Той преди това е бил сам в отбор. Несериозно. Да чакаме Саш Шиджич, като нека да наложим Томаш. Ако ще да губи 5-6 пъти, тъй както Левски примери нямаха за победа колко 11-20 мача, колко беше, не помня. 11 мача. И нямаше да го махнат, каквото ще да стане. И феновете стояха зад него. Просто да. Ако трябва да, нали, ако е, примерно да кажем, както е сега на Ел Маестро, 5-6 мача, ако не стане нищо, нека да го махнат. Но ако е Томаш, примерно по същия начин, не бих казал нека да го махнат, нека да го изчакам. Ами правилото, доколкото, нали, така, за известното правило е 3 трансферни прозореца, което ще рече година и половина. Нали, мисля, че 2 години, както се казва, ние като фенове да даваме футболен толеранс, мисля, че е окей, но лошото е, че ние в повечето случаи, особено феновете, нали, на така отборите с повече фенска маса, нали, Левски, ЦСКА, Локомотив, Ботев, ако щеш Берой, нали, Черно море, изключая там Илян Илев, си е Господ. Но нали, тези така по отбори с повече фенска маса, като дойде някой треньор, който нали, направи няколко по-слаби резултата и се почва да говорим, нали, масово, махайте го той, нали, това е Ботев или това е Левски или това е Локомотив, нали, какви са тия резултати и така. Момчета, нали, трябва да мине някакво време този човек най-малкото да си наложи авторитета в тази съблекалня, да си наложи философията, да свикне с този клуб, да се запознае с чистачката най-малкото, което е, да види кой полива този терен най-малкото, което е. Това не е процес за от днеска за утре за един месец. Окей, сега примерно Костов, като каза за Левски и последно им приключвам, Костов примерно този сезон Левски върват много добре като игра. Нали? Но ако примерно нещо се сринат, стане, спрат да побеждават и така нататък, сега има доста претенденти за Европа, ако примерно стане така, че Левски не се класира за Европа, защото има го и този вариант, сега си нищо не се знае. Нали, и там да не се правят драми, според мен, имам предвид веднага да се маха треньора и така нататък, просто нека оставят тия хора да работят, но Крум е прав, че е най-добре да, в тия клубове да се залага на български треньори. Трябва да търпиме някой да има неуспех и нека това са българи. Смисъл, добре, един търпиме и да учиме те първа, нали, сърби и всякакви други. Кой е българският треньор, който искаш да застане в момента начало на ЦСКА? Говорим, който е безработен обаче. Защото иначе Любо Пенев, ясно ли? Любо Пенев винаги си го слагам, аз би го оставил до края на... Ама той си има отбор, махни го Любо Пенев. Да кажа, слагаме ви Мари Стоилов и сте готови. Топ. Не, няма такъв. Стана Белчев. Той си е работен, в смисъл има си работа, човек. Така ли? Извинявам се. Той води втория отбор на ЦСКА. Моя грешка. Но не ми е авторитет. Аз към някакъв силен авторитет да е треньор на ЦСКА. В смисъл като Любо Пенев. Нали? Самия му глас да всява така респект, като кажеш нещо, всички да слушате мълча. В смисъл такъв човек. Не знам по какви закони на футбола Любо Пенев, нали, при всичките ми уважения към Пазарджик като град и Хебър като отбор. Как този човек попадна там? Не ми е ясно, но просто е благодат според мен за този клуб да има човек като Любо Пенев, който да работи, понеже за мен лично топ треньор, топ 5 определено, топ 3 даже в България според мен. Няма какво да се коментира. Много аз, нали, наскоро говореше едни глупости, ама тук коментираме вече чисто треньорските му качества са безспорни. Всякото човек, че на моменти малко му избива чевията и на него е видно. Това му пречи да се задържи според мен, нали, в клубовете, нали, по-голем, така, защото там вече има сблъсък на характер и те разбираемо. Нали, в Хебър му се дава свобода, прави си явно си, прави каквото си. Аз мисля, че при него имаше една грешка, защото, ако помня, той беше треньор на втория отбор на Валенсия. Спомняте ли си? Да. И говореше, че те му бяха уволнили отбора на първия треньор. Да, ще ги поема. Той ще става, той се кандидатира за президент на БФС. Там му беше грешката, защото беше ясно, че няма да спечели БФС. И в момента може да е в Лига, там се разгърне потенциал. Представете си треньор като Любо Пенев с потенциал на отбор от Лига. Смисъл... момчета без да... не знае какво ще се случи, може наистина да му... И все пак е авторитет в Лига, да не забравяме голмача на първенство от печелия. Това е легенда там.
Без да казвам, че мнението ми много тежи, но според мен Лупенов преспокойно може да си води отбор като Валенсия в Ла Лига, чисто като интелект, футболни познания, аура, присъствие, характер, име и така нататък. За мен лично Любопенев преспокойно може да води отбор като Валенсия и то доста успешно, според мен. Просто нещо му се размиха пътищата и не знам, аз и до ден днешен не знам как този човек стигна до Хебър. И за Царско село, нали, като беше там начало, също ми беше много странно. Нали, явно човека не казвам, че едва ли не е гладен, по-скоро му се бачка, не му се стои, нали, как да кажа, не му се стои без работа, работи му се на човека, бе, не иска да му е скучно. Така че може би затова поема си предизвикателството и си бачка, евала за което. Абсолютно. Добре, момчета, аз съм много щастлив, не само защото този епизод според мен се получи много добре и стана много готин разговор и понеже ви казах, че съм много развълнуван за предстоящите мачове, а и понеже всеки следващ епизод на Фен Сцена за мен е олицетворение на това, което си представям да бъде. Благодаря ви, че днес бяхте част от Фен Сцена и нека по-добрия победи в понеделник. Не се измъква една прогноза. И аз да дам прогноза. Да ви кажа, аз най-много бих се зарадвал на Хикс, така че гол Хикс 2-2 да кажем. 6-6. Ако беше Бошко, успеш да каже 6-6. 1-1, 2-2, но със сигурност хубав матч е според мен. То е ясно, че е хубав матч. Надявам се на равен аз. Вие казахте единица и двойка съответно, аз казвам Хикс. Да. И така. Добре, благодаря ви отново, че гостувахте и пак казвам, нека по-добре победи. Аз бих казал, нека Локомотив победи, пък те да са по-добри, нямам нищо против. Както се казва в кръга на шегата. Предполагам и Крум така. И той не би имал нищо против. Ние да сме по-добри, пък те да се бият. Да, по принцип да. Малко мисля, че ние ще бъдем по-добри отбор. Така мисля. Добре. Харесва ми самочувствието и на двамата. Да видим на терена какво ще се случи. Момчета, отново благодаря и до скоро. Всичко добро. Чао, чао. Чао, чао.